Здравейте, армейци! Армейцът е тук и отново време да коментираме най-интересната случка от ЦСК. Точно преди минути се случи. Официално Павло Нога вече не е част от ЦСК. Той напусна, подаде оставка, не е уволнен. За разлика от други хора, той ще подаде оставката. Причината му е слабото начало на сезона. Надявам се нещо да се случи за напред, да има промяна, защото тази мъка не може да продължава на нас, феновете. Ужасно много ни боли. Така че надявам се в близките дни да бъде обявен новият спортен директор. Дали ще се махне и другия директор, който е изцяло менте, за господин Златков или господин Сапорт. Не знам как да му викам вече. От моя гледна точка, затова се включих в момента, да е официално раздялата с Павло Нога. Очакват си раздяли с други футболисти, но по етап, защото наведнъж не става всичко. Така че до септември месец, може би през седмица, ще бъде обявена раздяла, дали с един, дали с двама, ще видим. И трябва да се вземат нови футболисти, защото кръговете си вървят и големите мачове наближават, както в 11-я, така и в последния кръг. В 11-я срещу Лудогорец, в последния срещу Левски, вечно дерби. Просто трябва да се стигнем с здрава селекция, за да може да не ни отупат като предния сезон. До тук, армейци. Пожелавам ви лек и усмихнат ден и до следващият клип.